младият господин Брацов. Пожелаваме винаги да има последователност в поколенията. Той е наследник на фундацията. Приятели, честит празник! Искам да ви призная, че ние поетите сме слуги на думите. Понякога думите ни обичат и любовта ни е взаимна. Искам да пожелая на всички пишещи и тези, които четат поезия, да направим света по-добър чрез словото. И нека бъдем и кари в едно общо мирно небе. Стихотворението ми се казва Бялата кърпа. Жарка адва пещ сипе огън и жупел в мигата, като дъх от ламята, която поглъща мечтите. Тишината изгаря от жега, напуква земята. Даже птиците с мъка повдигат криле да отлитат. Песента им, заровена в пресния гроб на пожара, слага черния трал в съня на деня пепелище. Пари слънцето, като дим от последна цигара. За децата ни мор, вместо зимното топло огнище. И каваците скърцат със стари нерв отгорели и листата не смогнаха свои жълтици да спасят. Само мъртвите кости в небето от пепел разделят. Непогребане залезът паднал за черните храсти. Нито облаци лазят отгоре, ни дъжд се посява. Овехтялата вяра събаря кои обгорели. Напаст Божия хвърля невинни и грешни в лава. Шепа хора спасяват животи с пресъхващи вени. И порушва се бялата кърпа сред хладите нощни. На предадена крепост скръпта от щурци оцеляла. Тя просвечва в тъмата с праха от свещените нощи. По-безсмъртна от смърт и от нова надежда